Здравейте! Януари е. Студено е. Ние се намираме пред портите на Тетракс. Тук отвън всичко е спокойно. Ама сега ще влезем вътре да видим има ли някой или всички са по пистите и карат сноуборд, ски, шейни, да се лъскат с найлони. Даже ако има някой ще ги питам как па точно стават тия неща, нали? Защото аз не мога да карам ски, сноуборд много. Айде да влизаме. Лошо. Не чукай така. Не чукай така. Ясно ли ти е? Добър ден. Здрасти. Добър ден. Темата на днешния... тук гледай, ето тук. Екстра. Браво. Да знам стихотворение да кажа. Няма хора, които карат сноуборд. Имаме хора, които карат ски. Росен е! Росен кара ски, аз не мога да карам ски. Добре. Ама приличаш ми на човек, който може да кара сноуборд. Не мога да карам сноуборд, съжалявам. А това е Катито. Кати, кажи здравей. Здрасти. Можеш ли да караш сноуборд? Не. Дори и ски не мога да карам. А шейна? Да. Там съм професионалист. Да. Яко дупе ти трябва. Яко дупе. Да. Това ще го изрежем. Не си, Кате. Най-хубавото. Благодаря. Росен. Здрасти. Разбрах, че може да караш ски. Ще ни... Така, кажеш ли нещо повече по темата? Мълчи. Исках да ви питам, ако вие сте Росен, понеже ми казаха, че може да карате много добре ски. Вярно ли е това? Росен се намира в другата стая, но можеш ли да му попитате? Здравей! Здравей, Тони, не се ковай сега. Здравей. Така. Тони, можеш ли да караш ски? Не. А сноуборд? Също кара съм много давно ски, но не мога да карам добре. Пускаш ли с шус? Пускам се. Кипи здрава работа. Ете, момчета. Някой шеф тук да има? Има. Ти шеф ли си? Шефове много. Можеш ли да караш ски или сноуборд или кънки? Мога. Какво? Кънки мога, карам ски. Добър ден. Извинявайте. Здравейте. Здрасти. Как се казвате вие? Аспарух. Аспарух? Да. А как ви казват така на галено деца вика? Деди. Деди? Да не е Пухи или нещо? Не? Добре, Деди? Деди, чакай само да застана и аз така да се видим двамата. Вижте ме с Деди. Деди, да те питам, можеш ли да караш ски? Не, що? Сноуборд? Не. Не мога да караш ски и сноуборд? Да, аз съм старата генерация. Старата генерация? Само колело. Само колело. Деди кара колело. Да. Виждам, че можеш да режеш на ножа много добре. Ще ми покажеш ли? Да ми кажеш някакви тънкости в карането на колело? Закачаш си помощите отстрани, нямаш проблеми. Разбираш ли? Да. Жестоко е. Това беше Деди. Аспарух. А ти си? Аз съм Сашко. Добре. Да го питам ли дали си има сериозен приятел? Я го питам. Това ще го отрежем, спокойно. Добре. Мерси, Деди. Това беше Деди. Ето това, което тича там, жената, която тича, това е заместник, началник, директора на производството, разбираш ли. И бяга, защото исках да я питам дали може да кара ски. Поред мен тя може да кара ски и сноуборд, ама не ще да ми каже, защото всичко е с пари на този свят. Айде за сега. Животът е аналогов. Като да не можеш да караш сноуборд и не си Александра Жекова. И информацията е дигитална. И докато вие сте по курортите и карате ски и сноуборд и всякакви други приспособления за пускане по снега, ние сме тук и печатаме.
Ама яко! Аз ще се пусна.